Има дни, в които светът изглежда забързан, а хората отдадени на собствените си битки, но точно в тези моменти едно малко действие на доброта може да преобърне цялата енергия на деня. Не само за този, към когото е насочено, а и за самите нас. Представи си как една усмивка към непознат, топла дума във време на трудност или проста помощ, без очакване на отплата, са като невидими нишки, които свързват сърцата ни и създават пулса на истинската човешка близост. Безусловната любов не е само голям жест или висока идея, а ежедневен избор да останеш мек в суров момент, да видиш доброто в другия и в себе си, дори когато е трудно. Забелязвал ли си как една неочаквана добрина или малко разбиране могат да стоплят деня и да променят нещо дълбоко вътре в теб? Благодаря ти, че беше тук и се надявам заедно да се подкрепяме в този път на осъзната промяна. С топлина и вяра. Зорница Сребрева.